Музикална приказка, слушайте внимателно. Тази история добра стана в старата гора. Имаше едно момче с много весело гласче. Беше до нощ и ден този тъй познат рефрен. Готови? Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за мен, тя е нужна и дори какво прави хората добри. Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за мен, тя е нужна и дори прави хората добри. Сега да видим какво ще се случи нататък. Но веднъж един крадец хвана малкия певец и остави го в нощта с запушена уста. Кой ще пее нощ и ден този тъй познат рефрен? Готови? Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за мен, тя е нужна и дори прави хората добри. Ей, приятелю, здравей! Моята песничка за мен, тя е нужна и дори прави хората добри. Тъй като е музикална приказка, продължава. Но крадецът от нощта чу отново песента, въпреки че се укри най-дълбоките гори. Спря го и го хвана плен този тъй познат рефрен. Я да ви чуя. Ей, приятелю, здравей! Моята песничка за мен, тя е нужна и дори прави хората добри. Ей, приятелю, здравей! Моята песничка за мен, тя е нужна и дори прави хората добри. И сега да видим доброто как ще победи. И се върна този крадец пак при малкият певец. Засрамен запя на глас, с него песента тогас. Тъй светът бе променен от един красив рефрен. Ей, приятелю, здравей! Моята песничка